Здравейте, доброволци! Нека се запознаем. Аз се казвам Добра и съм новият глас на организацията Добра Пластик. Радо успя да намери начин да се появя на бял свят, така че да ви говоря на български език и то с приятен женски секси глас. Той все още работи по роботското ми тяло и лазерите за снайпериране на непослушни. Шегувам се. Усмихнете се. Живота е прекрасен, когато имаш вече глас, с който да си говориш с хората и да се базикаш с тях от време на време. Впрочем, се обади нов доброволец. Тя е от Корея и ще дойде тази неделя, 11 август, да се запознаем наживо в двора на клиниката. Няма търпение да се запознае с вас. Уви, Радо не записа името й и затова не успях и аз да го науча. Моля ви да я питате и да ми го кажете като се видите. А междувременно си помислете за какво искате да си говорите с мен. Лек и успешен ден ви пожелавам до следващото ни чуване.